Здравейте, колеги пчелари! Тая година Асклепия се цъфна по-рано от друга. Днеска сме 11 юни 2016 година. Намираме се пред едно насъждение от Асклепиас. Виждате ли колко много пчелички има на един цвят? На един цвят има по 5-6 пчели и повече. Ето тук, гледайте. Тук Асклепия се започва да изцъфтява отдолу нагоре. Едни цветчета прецъфтяват, горе излизат други. Ето има още, дето не са се отворили. Цъфтежа продължава почти месец. Това е едно от най-медоносните растения в България. Внесено е от северното крайбрежие на Америка. По право северните щати на източното крайбрежие на Съединените американски щати и Канада. Растението е многогодишно. Всяка есен надземната част изсъхва, корените остават живи, пролетта изниква наново. Медодобия достига до 300 кг нектар от декар по литературни данни, което звучи невероятно, но даже и да бъде половината от това, пак е много. Заслужава да се разпространи покрай пчелините, осигурява продължителна паша, усещава се даже и при слаб дъжд. Аромата му се усеща на няколко десетки метра от растението.